И здравейте хора, днес сме в един сървър, ще го сложа в описанието. И това е моята къща на креатив, смятам, че се е получила добре, още не е напълно оборудвана, т.е. не е напълно обзаведена. И ето отстрани, сега ще ви я покажа. И ако имате някакви идеи, ми ги напишете в коментарите. Ето така, има си хубава градинка отстрани, водата и тези ляните. Вижте какви има хубави наковални и отгоре лампи и листа и две дървета така симетрични отстрани на къщата и градинка. Така, първо ще влезем в нея. Това представлява къщата. В тази стая е телевизора, има и книги. Може да седнете с приятели, да гледате мачовете, особено пак сега световното първенство. Да си гледате мачовете, си пиете бирата, да псувате жена си, така нататък. Сега това е кухнята. Тук това е хладилника, отваряте го, взимате си храна и го затваряте. От тук може да също така да си храните. Има два хладилника, в случай че единия не ви стигне. И ето това е стаята, която е моята стая. Имаме тук едно заправено на отваря, което аз го наричам анаргеле, затова съм го скрил тук. Вижте колко е хубава. Влизате, всичко симетрично. Ето ги печките и книгите. Това са леглата и 2 и 3 ендър честа. И така направени честове. Мен много ма кефи. Чудех се какъв децата на пода. Ми избрах жълт. Ако имате някакви идеи, където да ми кажете как да направя така, че това място тук да не е толкова празно, или да я направя по-широка къщата, ще ви бъда благодарен. Така, сега ще ви разведа из двора. Влизате си, нали, видяли сте вече къщата и ходите си в градинката. И виждате това място. То е много приятно за бабите в парка или за някои хора, които са тичали много и искали да се отпочинат. Почивате си, четете книги, взимате книги, четете. Така. Има тук, ето, четете си книгата. После може да отидете да си топите краката, малко да поплувате като циганин. Малко тук при съм сложил такива. Една тръстик съм сложил. Ето е къщата от страни. Сега ще ви я покажа отгоре. Според мен се е получила много яко, но трябва да запълна празното пространство. И нямам идеи как да го запълна. Така че, ако можете, да напишете някакви коментари как да я запълна къщата. И ако искате да ми обясните по-подробно, питайте ме за скайпа, аз ще ви го дам. И това е всичко от моята къща. Очаквайте нови видеота, да ви покажа други къщи и така нататък. Моят дизайн. Ето, например, мен ма кеф съчетанието от този материал и ето този. И от тъмното дърво. На мен много ми харесва. Ето тук има лампички, има и водичка, за да може дървото, нали, да винаги напоено. Също така и пръста около него за цветята. И това е от моята къща. Благодаря, че изгледахте видеото. И абонирайте се, харесайте, ако ви е харесал клипа. Ако искате да гледате още, пак повтарям, абонирайте се. Може да посетите и страницата на моя приятел Денката, аз ще я сложа в описанието, така нататък и аре, чао!